Защото преди две години... Готови за премиер? Не, няма да го причина това нито на себе си повече, нито на семейството, нито на партия. Защото вие виждате, в една демократична държава излиза министър-председател и казва, аз арестувам мой опонент. И това за вас е нищо. И това за вас не е скандал. И това не е... И вие същите говорите за права държава. Не ви ли е срам, бе? Не ви ли е срам, бе? Той се хвали, че ме е арестувал. Пред децата и пред семейство, с бременно дете. Не те ли е срам, като журналист? Или не си? Извинявай за тона, но всичко това ми е минало през главата. Защото сега щеше да има нула миграции. И щеха да ви дават пак пари, и пак за батерии, за радиостанции, за кули и за каквото е видо. Извинявай, има, много ми е вътрешно. Много ми е вътрешно. Извинявайте още веднъж, нищо лично към вас.